Небето е красиво. Аз определено не съм. Ти си по-красива. Мерси. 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 Аз слушам Боги. Това нямаш никаква връзка. Ще го пусна. Много е яко, че свиша пиано. Съжалявам за класната че. Не знам. Coca-Cola Happy Energy тура на 18 септември. Това беше. Не обичам. Не те обичам. Тоест... О, много сложно. Какво? Не те познавам. Чисто, че те обичам. Току-що телефона ми се преби. Исках само да ти спратя целувка. Щеше да умре.